Днес ще ви покажа, че когато има желание, има и начин. Ще ви покажа един стадион, чийто външен вид беше променен с помощта на феновете и най-вече с любов към футбола. Близо до София, на около половин час път с кола, достигаме до Елин Пелин. Всъщност Елин Пелин е много близо до Нови хан. Населението на Елин Пелин е близо 7500 души, като днешната ни дестинация е известна още с името Новоселци. Ако се чудите защо това местенце носи името Елин Пелин, то това си има своето обяснение. Великият писател е от близкото село Байлово. Но хайде да се насочваме към стадиона, който носи името Левски. Стадионът е с чисто нов вид от миналата година, когато тук бяха положени нови седалки. Има също така осветление, а на него домакинства местният Левски Елин Пелин, състезаващ се в Софийската А областна. Вече обиколихме доста стадиони на тимове от Софийската А областна и можем смело да кажем, че голяма част от тях домакинстват на хубави стадиони. Този също не им отстъпва. Капацитетът му, по мое мнение, е за около 2500 души. Нищо, че в Уикипедия пише, че е от 5000, което ме съмнява. В бъдеще той спокойно може да бъде увеличен с издигането на нови трибуни и поставянето на пластмасови седалки. А ако ви допада това, което правя, абонирайте се за канала. Помогнете да обиколим всички стадиони в България. Посещението ми тук беше в зимните месеци на тази година, така че не се очудвайте от мъглата. Още на входа ще ви посрещнат две хубави рисунки, които ще ви накарат да се почувствате добре дошли. Впечатление у мен направи това, че тук имаше доста деца, които използваха стадиона и пистата около него. Отзад пък ясно се виждат площадките, които позволяват на всяко дете или пък по-голям човек да спортува. Всъщност футбол тук има от доста отдавна. Още през 1922 година няколко новоселчани, ученици и занаятчии стигат до заключението, че тук трябва да има футболен клуб. Доста тимове са създадени по този начин, с една вдъхновяваща идея, която се нуждае от своите изпълнители. Изготвен е печат и устав на клуба. Уточнени били цветовете – светло-синьо и оранжево. Година и половина по-късно, на 25 октомври 1923 година, уставът на клуба бил одобрен от федерацията. Голям недостатък бил това, че в Елин Пелин стадион нямало, като за целта е използван тогавашният Мегдан, който бил на юг от днешната гимназия. През 1925 година футболният клуб е включен в 3-та Софийска дивизия, заедно с тимовете на Оборище, Ботев, Коньовица и Бежанец, като всички мачове са били в София. В 3-та дивизия тимът се състезава до 1933, когато прекратява своето участие поради липса на средства и продължава само с приятелски мачове до 1940 година. 7 години по-късно тимът е включен в А областна. Най-големият си успех футболният тим постига през 1952, когато стига до плейоф. Клубът стига до 2 мача с червено знаме Радомир за влизане във втора лига. И в двата мача Левски побеждава, като до 1954 година участва във втора лига. От тук минават няколко футболисти, които заслужават внимание. Единият от тях е Бисер Иванов, легендата, който наистина става легенда за тима на Левски София. Към него добавяме Сашо Тонев, направил голямо име с тима на ЦСКА, а след това и с Селтик и Астън Вила. Футболист, който е от Елин Пелин и който имаше много качества, които сякаш можеше да доразвие повече. Още един футболист, който заслужава да бъде споменат, е Трайчо Спасов. А сега нека ви запозная как този стадион промени своя вид. Той изглеждаше така, а днес изглежда ето така. Академия Мургаш с общи усилия реновира стадиона,
Към инициативата се включиха фенове, местни и родители на децата от школата. Стадион Левски също така има чисто нова система от осветителни тела. През втората половина на месец март 2022 бяха монтирани нови пилони с мрежи. Те са зад вратите. Като изцяло бяха подменени уличните тела с LED осветление. Стадионът има хубав вид, а до него всеки може да спортува това, което иска. Хубаво е, когато малки населени места като това опитват да развиват масовия спорт. Към момента на създаване на този епизод, шампионатът в Софийската А областна не е започнал. Така че можем да пожелаем успех на Левски Елин Пелин през новия сезон. Приятели, това беше днешният епизод на Football Storycast. Ако ви е харесал, дайте един палец нагоре. Ако пък сте нови в канала, то абонирайте се. Така помагате да осъществим идеята и да обиколим всички стадиони в България. Ще се видим отново след седмица.